Господин Гърдев, Има такъв народ. Здравейте. Партия Има такъв народ участва в тази надпревара с лозунга да върнем здравия разум. И ние наистина, когато обсъждаме тези важни за България въпроси, за еврозоната, за Шенген, а и за самата Европа, и за политиката на България в Европа, ние ще се стремим да поставяме всичко на базата на преценката на здравия разум. Какво няма да направим за еврозоната? Няма да се съгласим на условия, които не отговарят на икономическите реалности в България. Естествено, че това е наше право. Естествено, че това представлява елемент от договора за присъединяване към Европейския съюз, но ще го направим, когато ни решим. Когато преценим дали това време е подходящо, дали икономиката на България отговаря. Какво ще направим за Шенген? Ще постигнем пълен Шенген. Защото това, което в момента имаме частично приемане неизгодно за нашите превозвачи, нарушена изобщо принципа на Шенген и за това ще поставим всеки една от тази тема на преценката на здравия разум. Благодаря ви за входящата минута. Извинявайте, господин Гърдев не е взимал отношение. Знаете ли, влизането в еврозоната за щастие е поставено на базата на здравия разум, а не на политически решения. Има много ясни критерии, които поставя Европейската централна банка, дали една държава е готова или не. Това, което ще видим сега, юли месец, е един консолидиран доклад, който ще даде ясна представа къде се намираме в основните параметри. Оттам има една година мониторинг и тук много се радвам, че наистина не е поставен въпрос на политическо решение. Защо всъщност за или против сте? Защо ние сме за това да бъде направен много ясен и точен разчет, да бъдат изпълнени критериите. Това не е въпрос на политическа партия. Както споменах, консолидиран доклад се изготвя от финансови институции. И защо го казвам? Защото има и някои притеснения. Разбира се, има полза от еврозоната. Лично в един такъв, ако щете, битов аспект, аз съм абсолютно убеден, че Европейската централна банка няма да позволи на един човек безработен с фирма да отиде на гише и да изтегли 20 милиона евро кеш. Абсолютно без основание. Това е нещо, което се вижда в България и което наистина е притеснително. От друга страна, притесненията са ни от гледна точка на това какво е състоянието на еврозоната. Дали е задлъжняла. Бяха взети дългове около 800 милиарда за новия план за възстановяване и устойчивост. Така че, наистина въпрос е къде сме ние, до каква степен можем да отговорим. Българската социалистическа партия